За втори път отбелязваме художници юбиляри. Това са четирима автори, които са с значителен принос в българското изобразително изкуство, които през тази година имат годишнини. Обединени от темата за морето сме показали художниците Христо Каварналиев, Атанас Попов, Никола Михайлов и Георги Баев. Двама от тях са родени през далечната 1894 година. Това са Христо Каварналиев и Атанас Попов. И двамата имат академично образование. Христо Каварналиев е завършил в Художествената академия при патриарсите на нашето изобразително изкуство Ярослав Вешин, Мърквичка, както и Антон Митов. За Каварналиев може много да се разказва, както и самото му фамилно име подсказва. Той е свързан с Каварна, неговият род е оттам. Впоследствие семейството се премества във Варна, където неговият дядо е много близък с малкия Христо. Той е рибар, предава му любовта си към морето, която остава до... проявява се в неговото изобразително изкуство и остава до последните му мигове. Христо Каварналиев завършва академията, но средата там, затворените пространства не са неговото място. Той чака с нетърпение връщането си в родния град Варна, където наблюдава морето в най-разнообразни състояния, подготвя много изложби. Христо Каварналиев е свързан много с историята и на нашия Добруджански край. По време на войните той е военен художник на Добруджанския фронт. И именно като военен художник присъства на една изложба със свои творби в Германия, където се запознава с немски експресионизъм, който му става особено близък. И оттам идва голямото му желание да учи, да довърши своето образование в Германия. Успява да го постигне, като прави една голяма изложба в прочутата Тръпкова галерия в София, от която всички творби са разпродадени, и така успява да финансира обучението си в Германия, където се запознава с най-прогресивните, най-актуалните в момента идеи в изкуството. Той посещава ателието на Франц фон Штук, виден немски импресионист и особено близък става с идеите си на Каварналиев, който в последствие определя себе си също като експресионист, което ние можем да видим безпрекословно и в неговите творби. Морето там винаги е разбунтувано, маската е отривиста, няма спокойни състояния, едно такова бурно, душевно състояние бива предадено. Особено емоционален за Христо Каварналиев е момента, в който той прави изложба в нашия роден град. Всъщност две такива изложби са осъществени в Добрич по покана на местната културна общност. Той се представя с над 100 творби. Това е една година, 1929 година, за нашия роден град особено богата на културни събития и на изложби. Прави наистина много силно впечатление и оставя силен отпечатък върху културния живот на нашия град. Атанас Попов е другия художник, който има голям принос за обогатяване на културния живот в Добрич в тези трудни години, когато Добруджа не принадлежи към България, тя е част от Румъния. Те се срещат с Христо Каварналиев именно през тази 1929 година, когато Атанас Попов също участва с изложба. Тази изложба е много високо оценена. За него критиците казват, че творбите са завършени, изведени до най-малък детайл. Това може да се види в самата зала, в сюжетите, които разработва. Можем да видим морето в нашето родно море, Северното море, с цялата му красота, с цялата му богата палитра от цветове.
Богата творческа биография като художник има Атанас Попов, но може би е хубаво да споменем, че той се изявява на много поприща, връщайки се от обучението си в Румъния, където завършва освен изобразително изкуство и философия. Връщайки се в родния Добрич, той основава първата театрална студия, която в последствие, малко по-късно, през 1942 година, прераства в драматичен театър, на който той е първият директор. И не само, той е също така сценограф, постановчик. Едни от най-силните пиеси по това време са поставени под негово ръководство. Изключително важна за нашия роден град Добрич личност Атанас Попов, и хубаво да се чува неговото име. Художниците Никола Михайлов Даскалов и Георги Баев също са родени в една и съща година. Това е далечната 1924 година. Те са юбиляри през настоящата година. Също много интересни творци. Никола Даскалов е от Варна. Той работи в областта на приложното изкуство, в българска кинематография, в издателство Народна просвета. Това, което го свързва с нашия роден град, е това, че той прави, изпълнява и проектира сбирката на Природонаучния музей. Разбира се, за него мога да разкажа още много, но е хубаво да кажа и за художникът Георги Баев, който също е много силна личност. Георги Баев също завършва художествената академия при професорите Илия Петров и Дечко Лозунов. Той е един от тези, на които също атмосферата в академията е чужда. Сам за себе си казва, че с нетърпение чака да се върне в родния Бургас, където наистина се завръща след обучението си и прекарва целия си живот, отдава целия си творчески потенциал на този град до степен, че е негова емблема, заедно с поети като Христо Фотев, с когото са приятели. Георги Баев е многостранна личност, той е част от Великото народно събрание, винаги с много силна обществена позиция, винаги много активен. Много драматичен момент в неговия живот е годината 1983, когато след едно гостуване във всяка неделя критикува положението, критикува властта, критикува обстановката, културната, решенията, които се вземат. И за съжаление става така, че докато се прибере до Бургас, ателието му е запалено, изгаря всичко, всички рисунки, всички подготвени, повече от 200-250 картини за самостоятелна изложба е имало в това ателие. Всичките бои, всички принадлежности, много драматичен период в неговия живот, който обаче той успява да преодолее до степен, че само за няколко месеца подготвя нови картини и осъществява най-силната изложба, така казват критиците, една от най-силните изложби, които прави под наслова Обикновен фашизъм, визирайки вероятно и случилото се с неговото творчество, с посегателството върху неговите картини. В неговите картини винаги виждаме и брега, като в годините той успява конкретиката да я преобразува в символи. Картините са много изчистени, те са богати на цвят, до степен, че за него казват, че това е бургаското синьо, което виждаме в творбите му. Много екстравагантни са неговите цветови решения. Колорита е много разнообразен. Можем да видим морето в най-различни нюанси. Като обобщение, може би е хубаво да кажа колко различни са авторите, които показваме, как можем да видим морето през четири различни гледни точки. И това, че морето не е тема само за лятото, ние се опитахме да излезем от това клише, че морски изложби се правят през лятото. Не, зимата също е много добро време да се върнем да се обърнем към морската стихия и към морския хоризонт, който е и за четиримата художници е и символ на творческата свобода и на широтата
правотата на решенията, които те взимат в своите произведения. До кога добришли могат да разгледат тази експозиция? Изложбата може да бъде видяна от днес. Обикновено за изложбите от фонда ние не предвиждаме официално откриване. Тя може да бъде видяна до средата на месец декември, когато по традиция откриваме коледна изложба на Дружеството на добричките художници.